Това рече ви го давам. И колко е дълго до края? 180 метра, това са ми късичките. Вчера, например, онзи ден имаха по 60-70 кг имаха хора. 35 кг са за един нормален човек, който не е тръгнал на състезание, който просто отива да си набере. Да. Това нещо с дърпане не става. Просто е така леко се завърта и това е. Имам и розов чувал. Това са биорози, които ще бера. Така. Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Днес е ден за Розобер. Първия в моя живот. Намирам се в красивата Розова долина, много близо до град Карлово. Днес ще е ден изпълнен с опияняващи аромати на българската роза дамасцена. Насъжденията са на нашия любезен домакин Вангел. Той позволи на аматьор като мен да се вихри из розовите храсти за един ден. Първия розобер в моя живот. Много отдавна искам да го направя, защото розата дамасцена е символ на България. Тя е супер важна култура и искам да видя какво е да береш рози. Слушал съм толкова много истории през годините на хора, които са били на бригада и са брали рози. Било тежко, било трудно, не било за мен, нямало да се справя. Не знам, ще видим. Още щом пристигнах, Вангел ми показа как се берат розите. Наистина не знае. Тези пъпчици, които са твърди и все още неразлистени, не се пипат. Взимат се само цветовете, които са разцъфнали, или тези, които са по-мекички, като това, например. Не е разцъфнало до край, но е мекичко и е готово да влиза в казана. Берат се с ето тази зелената част. С две ръце най-добре, за да си по-ефективен. Все още работя върху техниката си. Той ми показа много бърз начин, но видим дали ще го усвоя. Е така. И просто си ги събира и тогава присяга към пристилката. Между другото, страхотна пристилка. Аз си реших вчера. Няма, но просто Карл са ми казали, че било така като търбух на кенгуру, така си я представи. Имах стари готварски. Ето така, роза след роза. Мирише уникална. Нищо не искам да изпускам. Воде. Воде, вярно е. Надявам се, днес да успея да набера поне 10 кг. Такава задача съм си поставила мислено. Разбрах от Вангел, че майсторите стигат понякога и до 60 кг, но днес има доста вятър, който е елиминирал, издухал е влагата от красивите пъпки и цветове, така че може би няма да има такива рекордьори днес, но аз си гоня... Аз си гоня моето 10 кг. Почва да се пълни, това ми харесва, натежава. Вече поне 1 кг има, убедена съм. Вижте, елате. Трябва да сваля престилката и да ги изсипя вътре. И продължавам. Няма време! Рози не се берат цял ден, а само рано сутринта до към 9-10. Трябва да видим. Нищо не трябва да се разсипва. Само тук загубих 10 минути. Знаех си, че така ще стане. Мамка му. Добре. До никъде съм, няма килограм. Така събират 70 кг.
Видяхте как хората с опит берат с ръчните майсторите. Няколко сезона и ще мога и аз да бера поне по 20-30 кг рози. За мен е и забавление, макар че го приемам доста отговорно, между другото, но за хората тук е бизнес, препитание. Слънцето изгря! Розите се берат рано сутрин, защото тогава има роса по тях и са най-богати на масло. Когато напече слънцето, нещата приключват. И трябва да се спре розобера до следващия ден. Това означава, че ненабраните и разлистени рози заминават. Прецъфтяват доста бързо. Напълних. Ето. Прелива. Вече час и малко отгоре бера и това е втората пристилка, която почти прелива. Това е много яко. Толкова рози. Видях, че чувала е на дупчици, за да не се изпарват явно. Толкова е опияняващо. Толкова е прекрасен този аромат. Мирише на България. Вярвам, че маслодайната роза е продукт, с който всеки българин се гордее, без значение къде живее. Не мога да повярвам, но напълних чувал почти, ако не го изсипя. За 1 час. Много е яко. Чувствам се доволна. Но лек е, вярно е, само изглежда така. Стана ми горещо. Така, пристилка готова за нови подвизи. И чувала. Ей, имам поне 1 килограм. Хайде на работа! Слънцето ту се скрива, ту се показва, ту духа вятър, ту не. Така е на полето. Трета пристилка. Така ще ги броя. Отвързвам, изсипвам. Между другото, не знам дали споменах, но тази пристилка съм си я правила аз. Шила съм я лично. От 2 стари готварски я скълъпих. Но ми върши чудесна работа, много е удобно в нея. Напълних чувала. Дали трябва да ги натискам? Лекичко само. Те ще си се понатиснат сами от тежестта им. Доволна съм. Изобщо не е натъпкан, но обаче си голям. Да. Глътка кафе бера вече повече от 2 часа. Чувала е почти пълен. И Балкана се отвори. Приказно е тук. Розите, Балкана, вятъра. Четвърта пълна престилка. Ставам все по-добра и бърза и почти виждам края на реда. По-бавно ще е, но поне няма да падат на земята. Всичкото това набрано от мен. Приключих среда, не мога да повярвам, даже имам и набран чувал. И надрани ръце, ето ги майсторите. Много малко. Те камери. Те са с много чували напред, естествено. 9:26 е и ще имам възможност да набера още малко ето тук. Вече започват лекичко да лепят за пръстите листенцата. В някакъв момент това ще е причината да се спре розобера. Ето сега
момента на истината. Ще се мери това цялото нещо. Малко тревички. Направо сте ударници. Успях, аз не повярвах, ама много хубаво мирише. Някои просто докато се научат един чувал цял ден берях. Пета престилка. Чакай, дай да я вързваме, дай. Всеки иска да вързва сега, нали? Айде, вържи го. Ама вържи хубаво. Ангел ти от настоянието. Май много ли го напълнихме, а? Направо. Идеален е. Трудно за връзване. И сега в дестилерията веднага отива. Да, другия къде не чака там. А дестилерията къде е? Тук в Карлово някъде? Не, в Зелениково. 13 кг и 600 грама. Браво! Леле, не мога да повярвам. За всички, които не вярваха. Няма да караш на хората. Той на кантара. Ти ще седи, аз да го слагам вътре. Ще слагате червено Ще ти боко. изкупя мустаците. Много се радвам, 13 кг и 600. Не съм очаквала да са толкова много, но продължаваме да берем. Хайде! Още един чувал не съм го набрала аз. Човекът зад камерата бере и снима. И набра не малко. Легнал ли? Не, така ще се задам. Няма значение. 10 кг. 150 грама. Това е перфектно типуване на чувал. Така ли? Да не е много натъпкано. Не, е перфектно. Между 10 и 12 кг са идеалните. Бус пълен с рози. Радвам се, че и аз се включих в розоберитбата. Благодаря на домакините Мария и Евангел, че ми позволиха да усетя от магията на това да береш маслодайна българска роза. Благодарим. И ние благодарим. 23 кг са нещо за нас. Благодаря! Успешна кампания, да се наберат повече рози. След като леко се освежих, след розобера, съм готова да отида към стадиона и да видим танците и песните по случай празника на розата. От центъра на града слизам надолу и се отправям към Арабския мост. Прекалено много хора идват от посока стадиона към центъра. Може и да е свършил все пак празника. Има много шатри с различни ръчно правени неща, сладки изкушения, българска музика и танцови изпълнения. Все пак хванах някаква част от програмата. Сега ще разцъкам наоколо да видя какво предлагат тези шатри. Хайде! Айде, приятна разходка! И на вас весел празник! Мерси, весел празник! Похвалих се набързо колко много рози съм набрала, но то вече се знаеш. Разчува се. Захарно петле, спомен от детството. Точно така го помня на вкус. Сладко, карамелено и винаги с червен цвят. Ще си купя сапун с аромат на рози и отиваме на друго място. Да, е тук. Да. Намирам се в Бухаловка, където тържествата продължават. Домашен сироп от рози с малко мента. Свеж, приятен и окаян рози, разбира се. Днес в Карлово всичко е рози. Има карта, всеки да си напише откъде идва. На 1 килограм 4 литра вода. 4 часа вода. Да. Изварява се около 2 часа и за първият дестилат. След това се събира втори, трети, нали, събира се по-голямо количество, дестилира се още един път
И тук вместо това место ненчето има един съд, се казва флорентински съд, който отделя маслото от водата. А това ще се случи ли или няма до този тук това няма такива количества, то няма време и няма такива количества. Това е розова вода, да. Може ли да я пробвам, примерно? Или... Ето розова вода. Много благодаря, розова вода. Такъв са извадили дестилата. Така изглежда оригиналния мускал, с който розовото масло се е пренасял. И е около 5 грама. Почти 5 грама. Един мускал горе-долу 5 грама. Почти 5 грама. Килограм розово масло се получава от 3 до 6 тона розов цвят. Турско кафе с гледка и сладко от рози. Розите не се използват само в фармацевтичната и парфюмерийната индустрия, но и в кулинарията. Например, доста десерти в Близкия изток са с розов аромат, защото се слага вътре розова вода. В България имаме сладко от рози, сироп от рози и сигурно много още други неща, направени от рози. Аз често използвам сушени рози за декорация на десерти, има чай от листенца на рози, а розата дамасцена е ядлива. Вътре е доста шумно. След вкусното кафе на пясък е време за друго. Село Левски, недалеч от Карлово. Време за обяд. Подходът ми е съвсем класически. Ракия и салата. Тук се пие карловска анасонлийка. На здраве! Пивка е. Сложих и лед, и студена вода, и побеля салата и чакам хапането. Какво си поръчах? Овчи курбан. Това е специалитет от този регион. Много месо, супер плътен, много вкусен, сгряващ бульон. Свински уши, сварени и след това минати през плочата. Много ги харесвам, особено в компанията на бира. И нещо, което за първ път ще опитам, също традиционно за този район на България. Боб или фасул с кисело зеле под формата на гъста чорба. Сервират го по желание с сланина, аз естествено съм за, защото много обичам. Отделно препечени филийки хляб и отделно люти чушки за курбана. Честно казано е много добър този курбан, много добър. Това е характерен начин за приготвяне на курбан в тази част от България. Няма зеленчуци вътре, само месо, дреболи и вкусния бульон. И сланинката ми намига, тя също върви толкова успешно с хляба. И ще опитам фасула. Вижте само колко е гъст. Ако не е със сланина, си е постна манджа. Много е вкусен. Така и изглежда, не съм очаквала друго. За първ път опитвам нещо такова. Не ми запада. Прекрасно. Толкова е крехка. Но това е истинска храна за душата. Особено след ден като днешния. Станах рано сутринта, тъмни зори, за да бера рози в долината на розите. И ушите. Не ги забравяме тях. Честно, когато ги питах за първ път, не бях чак толкова впечатлена, но наистина са супер мезе. Хрупкави, особено когато са добре почистени и са ето такива. Добре запеченки после. Много ми харесват. Защото си прощялчета, хрупкат. На здраве!
20 минути по-късно храната е изядена. Станаха 2-3 блити чушки. За щастие не всичко е изпито. Приятели, много съм щастлива, че днес имах удоволствието да преживея бране на маслодай на роза в долината на розите в България. Чувството е велико. Цял ден опиянена от аромата на рози. Чувствах се по специален начин. Беше толкова хубаво. Не очаквах да е такова, но наистина върнах се от полетата с розови масиви заредена. После празника в града. На мен ми хареса този ден, би го повторила до година също, макар че следите от розобера са по ръцете ми. Те първо ще заздравяват леките ранички, с които се оздобих, но голяма работа. Дано сте харесали видеото, което така споделете го с приятели и се абонирайте за канала ми, за да пътуваме заедно в България и по света. Харесайте и видеото. Ще съм ви благодарна, ако оставите някакъв коментар отдолу. За мен беше удоволствие да съм на празника на розите днес в Карлово. Аз съм Лора, приятен път. Чао и до скоро!